победителите на терена. Центриране към Станислав Костов. Удар на Станислав Костов и това е гол. 1-0 в полза на Берое. Триково успя да преодолее вратаря на Хасково, който остана безпомощен в ситуацията и дори не тръгна да играе с топката. А я изгледа влизаща във вратата му. Отбелязваме голът в 24-та минута на срещата. 1-0 за Берое. Станислав Костов при дебюта му за дублиращия отбор на Берое.